Проблемът за дългът в Дервишево семе. В творбата Дервишево семе авторът разкрива един важен проблем пред младите хора на 19 век – продължението на рода. Проблемите в разказа са много, но проблемът за дълга като че ли е един от най-важните. Той стои на първо място. Грижата за семейството и продължението на рода, на които младия син на Родопите не може да не се подчини. Възрастните са тези, които решават съдбата на младите. Разказът започва много просто. Той е възел да ти кажа, много отдалече се завърза. Това предвещава започване на проблеми. Още в началото читателят опознава неписаните родови закони и вписването на човека в тях. Продължението на рода е най-голямото признание за човека, защото той трябва да остави диря след себе си. Дядото е загрижен да не пресъхне неговия род, но не се замисля за чувствата на Рамадан. Едва 14 годишен Рамадан трябва да се справи с проблемът на дълга към рода, още преди да е пораснал. Израснал без баща и майка, той ще бъде оженен за девойка, която не познава, защото дядо му се нуждае още от 2 работни ръце в семейството. Рамадан е лишен от право на лична позиция. Съдбата и бъдещето му са в ръцете на дядо му. В крайна сметка сватба има, но и двамата младоженци са житейски неопитни. Въпреки любовта му към Силвана, Рамадан не изпълнява своя дълг към рода и семейството, а именно продължението на рода. Законите на природата се оказват по-силни от тези на рода. Разбрали, че Силвана е все още мома, братята я вземат на сила от дома на Рамадан. Отнемането на невястата е кръвна обида, която изисква отмъщение. Именно това ще накара главния герой да порасне. Той трябва да защити рода. Това не е никак лека задача, но Рамадан трябва да направи всичко възможно, за да изпълни родовия си дълг. Сякаш да покаже своя протест срещу предопределението на дълга. Рамадан не удостоява с име или описание, нито жена, нито деца и внуци. Той не споделя подробности от своя семейен живот. Хуманното в родовите ценности е разклатено. Човешките стойности влизат в противоречие с индивидуалните чувства на героя. Той преосмисля родовите традиции, моралните си задължения към обикновените неща, учи се на смиреност и търпение. Дервишево семе е сред шедьоврите на българския разказ. В него Николай Хайтов завързва възела на дълга към рода и човека.